残酷な天使のように少年よ神話にな青い風が今胸のドアを叩いても私だけをただ見つめて微笑んでるあなたそっとくれるもの求めることに夢中で運命さえまだ知らない痛いけな瞳だけどいつか気づくでしょうその背中には未来目指すための羽があること残酷な天使の手で少年よ神話になれ Ale! Бахнета! Бях тук! Кой е най-добрият на ЦЕЗ, бе? Кой е най-добрият на ЦЕЗ, бе? Кой е най-добрият, бе? Ха-ха-ха-ха! Ще чукам още май! Бях. Беби, да, това ми е спермата! 14 годишна курва си! Парцала на квартал... Бабце, не мога да кажеш такова, че съм беден, защото с тези пари купувам майка тя. Какво да ти кажа? Дрищно малък, който нема и 5 лева да си купи монстър. Докато аз си купувам с текове. Баща ти пие най-ефтината гадна бира, от която го боли главата и повреждимо разстройство, а аз пием корони. Еване. Няма. Пияна. Си грешка, искам да отлея с теб, дай ми сили да имам. Няма, кучко. Да те начукам аз тебе в къса, да ти го набия яко. Може да станеш следващия ден за работа. Прави свирка. Удри 5 лева, бе. Дай 5 лева в революта, букука. Да. Няма граница, цвят. Боят. По света, майка ти гола пада. Любовта, граница, език и цвят. Опа. Ето това са педали. Вижте аз какво обичам. Аз не обичам педали. Аз обичам... Опа. Ето това обичам аз. Всички други млади обичат педали. Що стават наркомани децата на 12? Що стават лесбийки на 10, примерно? Геове и тем подобни. Не знам. Законът срещу лъгавата пропагандата в училище не е оригинална идея на депутатите от Възраждане. Тя е по руски модел, вече пренесена. Напротив, не е по руски модел. Руският модел е много по-радикален.
от законопроекта на Възраждане. Добре, значи... Добре, ето, сега ще потърсим. Ето, пускам ви сега руския закон за ЛГБТ. Не ме убивай, не плачи, не целувай ме. Руския закон, руския парламент, извинявам се, забрани окончателната забрана на ЛГБТ за всички възрасти. За всички, докато закона на Възраждане. Така. Мъртва си за мен, с който искаш скитай, мъртва си за мен, който искаш скитай. Преди месец Народно събрание прие набързо и с огромно мнозинство спорен закон, в кавички спорен, който забранява в училище да се говори за ЛГБТ общността. Напротив, не е така, скъпи медии. Забранява да се говори против закона на партия Възраждане за деца на възраст от 8 до поне 15 години. Но вие няма как да го знаете, защото вие сте малумници. Защото сте купени. И в България... Добре, ето, не вярвате, че са купени. Така. Страната пада от 59-то на 70-то място. Малкото независими медии са подложени на натиск. Защо? Според вас. Ето. Свободата на медиите е крехка и нестабилна в страната, която е една от най-бедните и корумпирани в Европейския съюз. Гласи оценката на неправителствена организация, която подчертава, че малкото независими медии в България са подложени на натиск. Телевизионни канали, БНТ, BTV, Нова и други и онлайн медиите са двата основни източника на информация в страната. Знаете ли защо така? Защото Певски и Боко се купуват медии. Това се нарича групов секс, брат. Мале, това е изнасилване, бе. Коста, букуци! Как сте, мили, скъпи мои дечица, дришливци и проститутки, сладори. Ще чука майката ми задна прашка до 9-то коляно. Ще вържа тук за двете дървета и ще правим бебе, брато. Не сега, не след 2-3 месеца горе да ход. Ай, защо искай шоу? Ето! Или в късен сон и губи с мен контрола. Дай, дай! Игричките пишеш на стаите. 50-60 на месец